Добър ден и добре дошли в спортна зала Червен бряг. За четвърти път община Червен бряг и спортен клуб Петромакс организират национален турнир по карате за деца, младша и старша възраст. Купа Червен бряг в дисциплините комите, макивара и ката. През последните няколко години много успешно се развиват бойните изкуства в града ни, ръководени от главен инструктор на клуба Петромакс Пламен Колев и подпомагани от община Червен бряг. Състезателите са от 12 клуба на България, представени от градовете Монтана, Компас, София, клубовете Олим, Странджа и Никон, Велико Търново, клуб Калоян, град Свищов, клуб Палейко, град Белене, клуб Белене, град Пирдоп, Френшип, град Бяла Слатина и Кнежа, клуб ЦПКК, град Троян, Атнес, град Плевен, Петромакс и домакините с клон към Плевен, клуб Петромакс. Съдиите и реферите, без които не може да се проведе днешния турнир. Състав: Димитър Димитров, рефер. Ангел Стефанов, рефер. Петрозар Шолев, рефер. Севджан Мехмедова, съдия. Санимир Лигалов, рефер. Милен Димитров, рефер. Ресми Бобев, съдия. Пламен Колев, съдия. Владислав Шишков, съдия. Марин Маринов, рефер. Румен Атев, съдия. Съдия. Гости на днешния турнир са кмета на общината Павлин Филюски, председателя на общинския съвет Георги Георгиев и секретаря на общината Антоанета Костадинова. А сега председателя на организационния комитет в лицето на домакина Пламен Колев ще връчи плакети за благодарност за организация на турнира. Аз няма да бъда многословен за тези, които идват за първи път на турнира. Ще кажа добре дошли. И само ще поднеса една статистика, която ще каже каквото искам да кажа аз. Първи турнир, демонстративен, два клуба, около 40 участници. Втори турнир, демонстративен, три клуба с близо 50 участници. Трети турнир, национален, открит, 6 клуба, 68 участници. Четвърти турнир, днешния, 12 клуба, 150 участници. Това ще рече само едно. Червен бряг вече е утвърдена дестинация в света на бойните изкуства, което, разбира се, не е моя заслуга само. Тук до мен стоят лицата, които са от името на община Червен бряг, с която сериозна помощ се случват тези неща, като, разбира се, също има и други фирми, които са ударили не малко рамо на цялото това мероприятие, като фирма Каленел, град Червен бряг, като обществено хранене, град Червен бряг, социален патронаж, град Червен бряг и още много други индивидуални, които предпочитаха да останат анонимни. Затова
както гласи протокола. Ще връщам от името на Организационния комитет възпоменателни плакети, които имат ролята единствено само да се запомни това, което се е случило и благодарение и с помощта на кого се е случило. Първи господин Тони Петров, Шихан, президент на клуб Централен полицейски карате и джуджуцу клуб, който играе голяма роля в осигуряването на материалната база на турнирите от самото начало. Моля колегата Грамов да получи пакета. Шихан Русалинов Русалинов, президента на нашия клуб, на целия наш клуб, Клуба за бойни изкуства Петромакс, който макар и да го няма тук, с своите организационни напъствия и материална помощ играе същата роля от самото начало на турнира. Моля колегата Ленков да получи плакета. Най-сериозните помощници в реда. Господин Георги Георгиев, председател на Общинския съвет, град Червен бряг. Разбира се, хората, които гласуват и отпускат парите. И кмета на общината и патрон на нашето състезание, господин Павлин Филиски. От името на танзовия ансамбъл с ръководител Тарина Гергова ще поздравим участниците в днешния турнир.
Готов.